Здравейте! Благодаря на всички, които се спират в YouTube канала ми и гледат видеята, било то тренировки в домашни условия, в фитнеса, на площадката, всичко, което качвам. Искам да ви пожелая успешна 2024, бъдете здрави, по-дисциплинирани, защото днес ще си обещаем много неща, които искаме да променим, но ще сме мотивирани много за кратко. Ще сме мотивирани първите 2 седмици от януари и след това мотивацията рязко ще спадне. Затова бъдете по-дисциплинирани. Каквито сте днес на 31 декември 2023, най-вероятно ще сте същите хора на 1 януари 2024. Не чакайте някаква магия да се случи, за да промените нещо негативно към позитивно или нещо, което не ви помага в живота, навик, който ще ви помогне. Не чакайте първи, не чакайте някаква магия. Днес всички ще са мотивирани, надъхани с хората, които ще празнуват, ще си обещават всякакви неща, но промяната започва тук и сега, от днес, в момента. Без значение коя дата е, година, ден, защото много хора започват от понеделник. Последно го правят уикенда или петък, последно правят каквото и да е, понеделник го променят и този понеделник все още не е дошъл. Така че не очаквайте първи да е магическия ден. Промяната е тук и сега, днес се започва, начинът на мислене се променя днес и така стъпка по стъпка, камък след камък, падеж след падеж, така се учи човек. Като опитва, като действа, като се проваля, но не гледайте на провала като нещо крайно, а като урок, който е по пътя към развитието. Затова започнете днес. Не чакайте първи, бъдете дисциплинирани в дните, в когато не ви се занимава. Всеки има такива дни. Дори в интернет да изглежда, че някои хора са роботи и винаги са усмихнати и мотивирани. Не е така. Всеки има лоши дни, добри дни, мотивирани дни, немотивирани дни, но във всички тези обстоятелства ние трябва да сме дисциплинирани, така се постигат целите ни. Било то да спрем алкохола, цигарите, наркотиците, да спортуваме, да се храним по-здравословно, каквато и цел да си поставим, да четем повече книги, да научим нещо, което може да предлагаме на пазара. Всяка цел трябва да я разграфим на план и да я следваме във всеки един ден и всяко едно обстоятелство от живота. Така се постигат цели, а не само когато сме мотивирани. Успех и много здраве на всички! Абонирайте се за канала, ако още не сте. Ще продължавам да качвам видеа, тренировки вкъщи, в домашни условия, в фитнеса. Ще ви показвам и рецепти, които си правя. Така че успех и много здраве на всички! Благодаря!